Здравейте, приятели! В това видео ви представям Phalaenopsis tetraspis green и с малко уточнение, че това е вариегатна орхидея. За съжаление, вариегацията по листата е доста слабичка в сравнение с снимките, които гледах в интернет. Но се надявам, че с някои от новите листенца, които ще извади в някакъв момент, ще е по-силно изразена. Разбира се, аз не мога да подмина вариегатна орхидея. Малко са тези, които не съм си взела. Почти от всеки вид имам орхидея с вариегатни листа. Просто си ми остават слабост. В случая това е тетраспис. При други обстоятелства не бих си взела бял тетраспис, въпреки че този се води грин заради зелените връхчета на листенцата. Но заради листата този сладур дойде в колекцията. Имам растението от един месец, като дойде с този цветонос. И имаше една много маничка оформена пъпчица тук на връхчето. Толкова е трудно да се фокусира. И за тези 10 дена, които ме нямаше, освен че доразви въпросната пъпчица, направил още една. Така че ще си имам две цветчета. Насадено, растението насадено в саксия 12, кори, керамзит. Мъхче има също, тъй като тетрасписите обичат малко повече водичка. И е закупувано от Secret Garden, Румъния. Това му е кашпата тук отзад, колкото и да се опитвам да не фокусира върху нея. Телефона си има собствено мнение. Растението е ароматно. Има си характерния за тетраспис леко пиперлив, сладникаво пиперлив аромат, който аз лично много харесвам. Много ми е екзотичен, да го кажем, ориенталски аромат. Така че, въпреки тези клюмнали листа, които също са си много типични, характерни за тетрасписа и така по-дългички, ето, остава в колекцията. Не имам съмнение, че няма да остава. Просто заради вариегатните листа и нямам търпение да извади ново листенце, за да видя дали ще има по-силно изразена вариегатност. Ето това има, но не бих казала, че е нещо впечатляващо. В крайна сметка ще почакам маничко, защото явно в момента му е периода на цъфтеж. Това е накратко за Phalaenopsis tetraspis green, вариегатни листа. И може да следите албумчето му на страничката ми, за да видите как се развива това прекрасно растение. До скоро!